Hiç ve de projantem diye yakmıştın öyle. Ne para odramı yok tereti ama. Eha, tuka ma po primenje su na prajle. Nije tuka v to škaf. Майко, вие видяхте ли го, бе? Тъс ми изкочи от тук през компютъра. Едно око се показа. Е, че гадно скърца. Шет. Найс, ключ. О, найс, книга. Добре. Да почвам да отключваме стаите. Ех, че гадно се отключват. За вратата нещо. Тука. Нещо. Тука. Някакъв ключ. Тука повече ми харесва, отколкото в другите два мапа. Добре, ти беше странно. Е, в коша са фърли книга. Ема ще я взема да се прочита. Ама сам ще я прочита. Не за Слендарина. Така. Нещо. Пак в коша нещо има ли? Любезния кош. Ама шкафа няма нищо. Е, иска да бих ключал, ама не си взех пак. Няма нищо. Тука. Нещо. Добре, намерихме две книги, пак е добре. И един ключ намерихме. Тука. Че ми изкара кола. Добре, пак няма нещо тук. Добре, айде дай ти някакъв ключ, книга ли ко? Нека казвам ключ, ще се... За нищо! А не, не е за нищо. Добре, пак си взех някакъв ключ. Е, книга, пак е добре. Намерихме. Дайте още една книга и ще се зарадвам. В тези малките стаи ми е много странно. Аре. Добре, няма нищо. Тука, нещо. Но след Слендарина пак няма нищо друго. Добре. Сега доста ми харесва как са направили, как да скърцат предметите. Че аз къде дойдох? А да, тук дойдох. Харесва ми как са направили, примерно тук тези вратите, всичко ми хареса как са направили. И тук с компютърния бък. Айде, три врати, пичуе. Чайте. Да приберем. Етна, бе, етна. Чи? О, изкъбихме един ключ. Тук в този кенеф нещо има ли? Не, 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 не. Нищо. Искам да съм усмутен. Че ми изкара къла. Ви видяхте ли го, бе? Бре, ако няма нещо в тъс... Вау. Широк коридор. Найс. Петата книга. О, две книги на едно място ли бе? Дай ги тука. Още. Нещо. Тука, пак да изкочи някаква ръка. Ключ. Ще ми оставите ли? Не. Ясно. Грубо.
Ой! Да се върнем. Тя се чува как вървим. Но втория мап ни беше малко по-бърз. Тей, сега на къде? Ей, заключено му. А, ключ. Ма чайте да видим тук. Госпожо, нищо няма да направите, нали? Fuck you. Ей, чума бе. А, някъде взех ключ. Значи не, че не го видях. Добре. Извинявам се. Добре, тук е някакви бани. В тези бани ще намерим някаква книга. Една книга ми трябва. А по-скоро две. А, една. Добре, ако намеря тук още една, ще се зарадвам. Но те ще обикаляме. Така. Ясно, ясно. Добре, тук няма нищо вече. Трябва да им при другата заключена врата. Че беше майчина тук. Би трябва там. Но вижте каква хубава врата. Еха, колко хубаво са го направили. Нещо този часовник. Ах, миналия път. В предишния епизод. Бре. Сега кой ще правя? Етна, къде е книгата? Еха. Колко си грозна. Добре. Гледахме тук. Я имам Слендърна. Е, колко си грозна. Да се нагледаме. Гледам какви очи има. Какъв нос. Каква оста. Е, обиди се. Чайте, те ще вървя. Добре, къде беше изхода? Майче, на там. А, етна. Ае, пичове, последния мап го превъртяхме. Кажете чао. Изчезвай. А така, няма ми липсваш. Добре, почуя, това беше за сега. Много ми харесаха и трути мапа. Направо нямам търпение, ако ще играя други Слендърни. Много ми харесаха, това ще ви кажа чао чао, ще се видим в следващата игра, де ще започна да играя.